Здравейте, YouTube, тук сте с моя приятел Валакут и Здравейте, мен. ще правим фрибилд състезание. Моята задача е чест, а неговата радио. Честа се прави изключително лесно. 11 блокчета настрани. И започвате от точно това, не правите допълнително. Колко пъти си го правил, само да попитам, да знаят зрителите? Но правите този път 10 блокчета. Давате насам. Така. И после пак от този край взимате, удължавате, гледате внимателно, с това сравнявате, чупите. После правите ето тук една лента така. Е много щастлив ден, много съм обесен, така че да. Супер. Пак ви казвам, когато стигнем до 100 subscriber ще има giveaway. Да, всеки клип ще го казвам. Така, правим едно като нос и запълваме тук. Запълването е лесно, но изисква време. Това му е проблемът. Да, и е малко скучно, когато го запълняш. Така мисля, че ще чакам. Нещо, не ми харесва нещо така. Добре, след това... В коментарите пишете за кой гласувате. Моето име е Flaming Fury, няма значение ако го сгрешите, или неговото Валакут. Пак няма значение ако го сгрешите, ние ще подразберем. Да, ще гласувате за него, защото може не се получи много добре. Не е задължително. Забравих да броя. Този път 10 купчета. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така. После правите така. Още малко. Взимате от този край. Така. Да, много добре се получи между другото. Да, наистина стана, че И давате нагоре. се получи красиво. Се получи яко. А за зрителите, които нямат акаунт, просто да гледат. Пак надявам се да им е интересно. Всеки клип ви казваме каквото не ви харесва в нашите клипове, да пишете долу в коментарите. За да го променим, не знам, може би да. И ако може някой в коментарите да напише нов съм в YouTube, как да добавя приятел в моят чанел, понеже не мога. Знам, че някакси странно и някой може би ще ми се изсмее в лицето, така да се каже, но просто нов съм. Наскоро си направих акаунт и почнах директно да качвам видеота. Да, защото си много добър на Майнкрафт. Абсолютно да. И следва скучната част, запълването. Аз вече запълвам. Сега ще видите, може да ви изглежда тъпо моето, но крайният Радио прави трудно. Крайният резултат се надявам да е така се каже. Уникален. Да, също. No. Да. Мисля, че ще се получи. Проблемът е, че тази черта трябва да има навсякъде. Ако някой не им харесва да е точно така, го направете 2 квадратчета по-високо, за да се получи по-голяма тази черта. Но на честа, като го сравнявам горе-долу, виждате, че общо взето еднакво. Вижте. Смятам да добавя още от сега тази черта, понеже ако я запълвам като пръста е малко по-трудно, препоръчвам ви на вас така. И така. Слагаме и тука. Истина. Аз не обяснявам, защото да я знам. Не е нужно да обясняваш. Да, когато се получи по-яко определено.
За първи път аз не играя толкова често на така че да, аз съм може би нуб на Майнкрафт. Да, съм си нуб на Майнкрафт. Да. Не е нуб. В епизодът на Iceland да се справиш добре. Да, помага ти. По принцип играем лига, но понеже много накъсва, няма да снимам на лига. Не само просто. Лига са други обстоятелствата. Там е по-трудно. Добре. Чакаме. Отгоре дръж. Да, сетих се. Да. Довършвам тази стена и сега ще видя как му се получава. На мен ли е твоето как се получава? Твоето. Може да ти се получи в края по-добре. Да, то в началото трябва да го запомня. Поне така как ми е в главата, не знам. Но този чест, знаете ли какво? Ще го направя каштурка. За по-интересно. Добре, така. Да, наистина получават се отгоре, да. Не. Получават се, да. Кой го строи? Кой е това? Кое? Е това така къде съм аз. Е това така до моето. Не знам. Човек. Не знам. Остави го за сега. Някакво дебилно. Ето и как строя покриви. Извинете за смеха, просто ми е смешно. Не нещо за Майнкрафт, но да, просто ми е смешно. Днеска един вид и направо... Просто ми е смешно. За което се извинявам. Обяснявай на хората, де. В момента правя врата. Не, такъв смисъл да я знам. Може да са ми малко смешни, но... Все пак за първи път... Все пак трябва да има малко и смях в видеотата. Не, за първи път снимаме, което ще ни е по-трудно. На мен не ми е за първи път. Да, ама на мен ми е за първи път. Говорите, нали? Освен този канал, други канали за игри не си няма в YouTube или в VBOX, да кажем. Така че... Само едно нещо ще кажа. Никога не си правете акаунт в VBOX. Пълен идиотски сайт. Не знам какво. Ще го направя по по-готин начин. Ето така. Чакай малко. Да, сетих с който човек. Мисля, че ще стане яко. Поне аз не знам. И ще сложим. Не знам, няма да се получи много хубаво, но... Колкото толкова. Ето го и честът. Отвътре
и от вънка. А сега това е бумбокса на нашия приятел Валакут. Да, не се получи. Кай, с времето ще се научи да кажа. Принцип, това ми дойде единствено на ум. Отгоре дръжка се така за скората. Да, по-точно на ум. Ако се чуете каква тази музика, това е от мен. Определено се чудех. Започва малко да прилича, трябва да сложа така нещо като копченце, да я знам. Чакай, да, така, това. Така, ето тук бутончетата. Тук върза малко, защото нямаме време. Редувай червено и жълто, ще се получи най-добре. Не, ще сложи и едно синьо копче, така, нали, тук за включване. Долу ще направя. Долу ще видя не. Да, долу може да видят такива. Съжалявам, че използвам точно пръст, но просто няма друг материал, който да е по-приблизителен към честа. Вълната е твърде кафява. Добре, време мисля да спираме. И сега ще ви покажем двата обекта. Чакай, още не съм си завършил. Не съм. Да, извинете, не съм си завършил. Ще направя още бутони. Ето така. И... Чакай. Не, още не е. Не е, човек. Продължавай. Извинете, но просто исках да я знам. Чакай, аз... И това ли е? Най-сетне. Да, това са. Гласувайте за един от обектите, ето ги и тях. Моят е вътре къща, но това са подробности. Гласувайте в коментарите, пишете имената ни, Валакут или моето, Flaming Fury. И да ги сгрешите, ние ще подразберем. Довиждане! Довиждане! Да ви е